В следващите минути ще ви срещнем с Пламена Нашева, родом от Сливен, която заедно със своя съпруг Антон и 3-годишната тогава Ева поемат по пътя към едно необикновено семейно приключение. На 12 декември 2021 година те напускат България с еднопосочен билет за Мексико и ясна цел – да прекусят Централна Америка с велосипеди. Това, което започва като смела експедиция, се превръща в пътешествие до самия край на света. За пътя към непознатото, за уроците, за страховете, смелостта и свободата разговаряме с Пламена Нашева само след броени минути. Преди това нека видим едно кратко видео, в което са събрани най-интересните моменти от семейното пътуване. Моите видеа с много качество от тях.
Връщаме се обратно в студиото. Тук вече е Пламена Нашева. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Радвам се да споделя част от експедицията с съгражданите си. Много въпроси съм подготвила към вас. Дано ни стигне времето, за да отговорите на всички. Преди да пристъпим към разказа за пътешествието, за книгата, която ни носите, коя е Пламена Нашева и кои са семейство Нашеви? Ще говоря в множествено число, защото изживяното е като семейство. С мъжа ми се запознахме като студенти. Любовта към пътешествията пламна изведнъж. И това е всъщност, което ни събра. Първо пътувахме в Замбия. Там живяхме като доброволци с местно племе. Това беше моята най-голяма мечта, още от тинейджър. След това се отправихме към Южна Америка, за да сбъдне мечтата на моя съпруг. И така обиколихме континента от юг на север за 7 месеца. Имахме тогава двупосочен билет. След като се прибрахме, решихме да създадем семейство и така към нас се присъедини Ева. Живяхме 5 години в Сливен. Вие сте родом от Сливен? Аз съм родом от Сливен, да, живяхме тук. Дъщеря ми също е родом от Сливен. И така решихме да напуснем работа и да се отдадем на неизвестното, защото искахме да пътуваме като семейство преди Ева да е пораснала и преди детството и да се е изплъзнала между пръстите ни най-сладките й години. Добре, но как се роди тази идея за пътешествие до края на света? Всъщност не знаехме, че ще отидем до края на света. Идеята ни беше да опознаем Централна Америка. Купихме се еднопосочен билет до Мексико. През 2021 заминахме за там. И идеята ни беше да достигнем Панама. Щом достигнем Панама, да се приберем. Но всъщност след 1 година на път осъществихме тази цел. Стигнахме в Панама, но видяхме, че Ева се чувства добре на път. Видяхме, че й се отразява прекрасно. Отваря мирогледа си. Тръгна срамежливо детенце. А след това стана много по-отворена, по-комуникативна. Може би тук трябва да отворим една скоба и да кажем колко време продължи вашето пътешествие. Общо 2 години и половина. До Панама ни отне 1 година и от Панама продължихме надолу до края на света. Казват, или до най-южната точка на континента, още година и половина. И 18 000 км с кола. Защо решихте да пътувате с велосипеди? Не е ли много по-удобно с кола, с кемпер, предвид факта, че сте били с малко дете? Велосипедът за мен е единственото средство, което ти дава възможност не просто да изминеш един път, а да го изживееш. Дава усещане за свобода. Успява да превръща километрите в история. Срещаме невероятни местни, с които се запознаваме, срещаме етнически групи, срещаме толкова много далечни и забравени цивилизации, изпитваме гнева и мощта на природата, предизвикваме себе си и е екологичен начин на пътуване. Единственото средство, което приключението е гарантирано с него. О, да, със сигурност. Добре, вие тръгвате от България, пътувате към Мексико с еднопосочен билет и вашата цел е Панама. Да. Тоест, имахте ясен план и маршрут, който в последствие обновихте и допълнихте. Колко държави общо преминахте? Преминахме общо 16 държави на това пътуване. 7 от тях са в Централна Америка, но нямахме план. Имахме идея да стигнем до Панама, но по какъв маршрут точно ще минем и кой маршрут ще следваме, не сме го организирали. Купихме си билетите 2 седмици преди да заминем и нямахме чисто... Фактически не можехме да организираме цялото пътуване. Просто искахме места, които да видим и да посетим. Знаехме, че искаме да живеем с майите, да опознаем тяхната култура. И се консултирахме с местните, откъде ще минаваме, кои места са безопасни, какво може да посетим по пътя. И планирахме, да речем, 200, 300, 500 км напред трасето, но не и местата, по които ще отсядаме и ще спим. А имаше ли държава, в която останахте по-дълго от планираното? Да, това беше Мексико, още в първата държава. Когато се потопихме в света на майите, изявих желание, мъжът ми, слава Богу, откликна. Казах му, че искам да останем да живеем в мексиканско село, за да опозная по-добре селският начин на живот. Така наехме малка селска къщичка и останахме 1 месец, където успяхме да строим типични къщи. Те се казват палапа с сламени покриви. Научихме повече за културата, за кухнята на мексиканци.
Те са изключително горди с кухнята си. Останахме по-дълго и в Никарагуа, на един остров. Отново останахме един месец при местно семейство, защото поканиха ни за една нощувка, говоря се, на палатка, но всъщност аз се разболях на втория ден. Имаше осложнение и така останахме месец. И в Панама също един месец живяхме на плаж, чисто за да можем да планираме втория етап на експедицията си. Има ли някоя среща с местните, която никога няма да забравите? Да, пак ще спомена мексиканци и светът на майте, както и една етническа група в Панама, която се казва Гунаяла. Те са автономна етническа група, които са запазили традицията си и етнологията си в съвременния начин на живот. И успяват да ги съхранят много добре. А как реагираха всички тези хора, като виждаха, че пътувате с малко дете? Всъщност Ева се возеше в рикша и често сенниците бяха спуснати надолу, за да й пазят сянка. И когато говорим с хората, тя в един момент изкачаше като едно малко пъркаво зайче и те ставах така изненадани, сте писаня, вие сте с дете. Няма да забравя един конкретен случай. Бяхме в Коста Рика по време на дъждовния сезон, имаше свлачище. И тогава всички коли се бяха струпали в една километрична опашка и просто чакаха пътя да бъде разчистен. Обаче ние можехме да минем с колелата. Съответно мъжът ми кара, той тегляше рикшата, караше с рикшата напред по едно нагорнище. Аз съм зад него и виждаме Ева в рикшата, така маха на всички и всички се радват. С цяло получаваше много симпатия и внимание от местните. Добре, кое беше най-тежкото физическо предизвикателство по време на пътуването? Климата, умората, теренът, по който сте пътували? По-скоро съвкупност бих добавила тежкото колело с динамичния релеф в Централна и в Южна Америка, тропическите бури, пред които се изправяхме. Родителството на път също е едно много голямо предизвикателство, защото когато си изтощен след каране, ти нямаш енергия, но детето ти има и трябва да изразходи. Трябва да наваксваме с уроци, да репрезентираме всичко, което сме живели през деня. Примера, който сме получили от местните, да я го обясним, за да може да го смели по нейния си начин. Добре, как се справихте с лошото време, липсата на храна, подслон? В Централна Америка не съществува понятие като липса на храна. Защото плодовете са навсякъде по пазарите, по пътищата. Местните излизат и продават, приготвят прясно приготвена храна, така че винаги успявахме да се набавяме нещо вкусно на пътя. Подслон си намирахме във всяка държава по различен начин. Например, в Мексико имат общински къщи, които предоставят на пътешественици, които пътуват по една или друга цел. Говоря, те може да са търговци, може да са като нас колоездачи, може да са хора, които отиват за известно време, имат работа. Канили са ни много хора. Когато ни видят в други държави, че търсим, те просто ни предлагат да отседнем по тях. Отсядали сме в полиции. Те просто имат двор. Ни дават на малко място. А случвало ли се да се чувствате напълно изтощени и без ясен план? Какво следва? Ние не сме добри в планирането. Като цяло плана се определяше във времето, но напълно изтощени, да. Когато човек е напълно изтощен, това, което трябва да направи, е просто да спре да поеме въздух. И обикновено в такива ситуации сме се срещали с местни, които сякаш изникват от нищото, когато най-малко ги очакваш и ти протягат ръка и те зареждат по този начин с една позитивна енергия. А имахте момент, в който сериозно се замислихте дали да продължите напред или да се върнете назад? Някакво сериозно предизвикателство по време на пътуването? Когато имаш цел напред, която те дърпа, пътят назад не е опция. Пътят е единствено напред. Аз имах такъв момент в пътуването ми, в който си казах, може би трябва да се откажа, защото бях прекалено изтощена. Но той дойде на по-късен етап в втората част от експедицията ни, вече в Южна Америка, където релефът е още по-динамичен от този в Централна Америка. Но дърпащото при мен беше
целта. И пак казвам, в едни такива моменти срещаш човек, който променя деня ти. И си казваш, ето за това всъщност съм се отправил към неизвестното, за да го познавам. Сега, да пътуваш обаче с колело, с дете в непозната, т.е. непознати страни, винаги крие риск. Какви бяха най-големите ви страхове и притеснения като родител? Аз смятам, че човек още щом поеме въздух за първи път, щом се роди, рисковете започват едно след друго. И съм човек, който смята, че щом се раждат деца навсякъде по света, то обстановката за тях се пригодява, за да бъде удобно. И за да го направят родителите сигурно. Разбира се, когато искат. Имаше рискове, да, но наша работа като родители беше да ги сведем до минимум и следвахме ни определени правила, които ни поставяха в такива ситуации. Че тя може да се разболее, че трябва да се търси медицинска помощ. Нали това са най-честите притеснения на родителите? Да, точно така. Или друг вид смисъл. Знаете, за Централна Америка се говори какво ли не, но всъщност това е до което ние имаме достъп от масовата медия. Нали, хубавите истории не се чуват. Още повече, че вие сте тръгнали и в края на 21-а, когато светът си беше в COVID-пандемия. Да, всъщност Мексико беше една от малкото отворени държави тогава и в последствие вече като бяхме там се отвориха и по-надолу държавите. Добре, в кои държави имаше най-силен контраст между вашите очаквания и реалността? Къде сблъсъка беше най-голям? Мисля, че това е Ел Салвадор. Дълго се колебаехме дали да влезем в страната, защото в страната властваха доскоро две от най-мощните групировки в света. Това са Мара Салватруча и Барио Диосиоча, които бяха направили държавата в една от водещите по убийства в света. Но това бяхме чували и ние. Но в последствие, когато говорихме с гватемалци, северната съседка на Ел Салвадор, казаха, че нещата се променят, защото на власт е дошъл нов президент Найиб Букеле, който продължава да е на власт и променя изцяло обстановката в страната, като строи затвори и вкарва престъпниците в затворите. Като е създал такива закони, които дори само с по една татуировка човек може да влезе в затвора, защото тази татуировка, да речем, означава, че е очистил някого. В момента има между 65 и 90 хиляди човека зад решетките, откакто той е на власт. Така че Ел Салвадор мисля, че беше една от най-големите ни изненади. Даже много хора ни казваха, ама как, нали, ще минавате оттам. Чувахме доста страховити истории от местни, които са преживяли сблъсъка на тези две групировки в страната, но те бяха от тези, които можеха да разказват, което ще рече с щастлив край. А имаше ли място, което почувствахте като най-близко до местния начин на живот? Място, което ви накара да се чувствате все едно, че сте си в Сливен. Примерно. Най-близко до нашия начин на живот не мисля, че съм почувствала такова място. Всичко е много далечно, много непознато и въпреки, че пътуваме тримата и би следвало да си се чувстваме уютно на едно местенце, чувствахме се уютно и добре навсякъде, защото сме семейство, но като начин на живот не мисля, че бих могла да сравня с нашия тук. Ема беше ли щастлива? Ева, да. Беше щастлива. Аз пак казвам, ние особено в началото тръгнахме с един страх, с едно притеснение, как ще се отрази, дали няма да се промени в някаква негативна обстановка, дали ще намираме площадки, приятелки за нея, дали ще може да се отпусне. Но всъщност тя успя да измие абсолютно всички тревоги. Когато предприехме тази първа крачка, страховете паднаха, въпросите започнаха да се намират отговори. И аз съм човек на логиката, който мисли, че щом дъщеря ми е добре, щом виждам, че се развива в една позитивна посока, смятам, че светът е най-голямата класна стая в света и дава необходимото. А какво научихте за себе си в моментите, в които бяхте далеч от всичко познато? Може би, че не трябва човек да има предразсъдъци.
Научих се да оценявам свободата, да оценявам хората около мен. И всъщност много са уроките, като се замисля, опитвам се да ги сведа до минимум, но може би най-големият е за предразсъдъците е това, че човек трябва да си следва вътрешният глас, да си поставя една цел пред себе си, защото когато тя я има, всички препятствия биват събарени и всички пречки, които се представят пред пътя ти, стават незначителни. Така че човек с цел, според мен, трябва да преодолява всичко пред себе си. И така става също. Какво бихте казали на хората, които искат да предприемат подобно пътуване, но имат страхове, имат съмнения, за които говорихме с вас и преди малко? Като цяло тези хора бих ги попитала какво чакат и защо отлагат. Бих им казала, че най-големият враг на една мечта, на една представа, на една цел е страхът. Но когато човек се изправи пред страховете си, всичко се срива и когато има цел, всички въпроси си намират отговори. Така че човек трябва да постави на приоритет своите желания и мечти и да се бори за тях, за да ги осъществи. Без значение дали са пътуване, дали е учение, дали е нова работа. Сега цялото ви пътешествие е описано в книгата, която вие в момента носите. Ще помоля да я покажем на камерата. Тя се казва "Карай към непознатото". Към кого е насочена тази книга? Тази книга е всъщност само първата част от експедицията, за която малко споменах. Това е от Мексико до Панама. Първите 5256 км и 407 държави от Мексико до Панама. Тази книга е съвсем неподправена, сурова история за срещите по пътя, за етническите групи, които сме опознали, за далечните забравени цивилизации, за суровата реалност на велосипеда, за свободата, която ти дава. Може ли да я наречем пътеводител на пътешественика? Не мисля. Несъмнено хората, които се отправят на подобно на вашето приключение, биха могли да почерпят опит от нея. Да, със сигурност идеята ни е да вдъхновим хора не просто да пътуват, а да следват вътрешния си глас и целите си чрез книгата. А къде е налична? Как може да си я закупим? Има ли я в книжарниците? Към момента ние сме избрали да сме единствените, които я разпространяват като премиум издание. Съвсем целенасочено този избор. Който иска да си я закупи, просто трябва да напише "Карай към непознатото" в Google и ще ни намери много лесно. Тоест през вашият сайт, в който разказвате за вашите приключения, оттам книгата може да бъде закупена. Добре, какво следва от тук нататък? Ще има ли ново приключение? Както казах, не сме добри в плануването. Така че винаги сме готови да тръгнем на някъде, стига да усетим, че моментът е настъпил и че сме готови за това и че го искаме. Много ви благодаря за това участие. Пожелавам здраве на вас и на цялото семейство и още много сбъднати мечти и пътешествия. Уважаеми зрители, това беше всичко от днешното издание на предаването. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Ще се видим следващият понеделник, точно в 18 часа. Останете с програмата на Канал 6 и не пропускайте централната емисия новини точно в 20 часа. Спокойна вечер!